Здравейте на всички. Това е момента, в който трябваше да бъда стъписан сигурно, защото залата е пълна. Така не я виждах зад гърба си. Така, аз няма да имам много дълго експозе, поради проста причина, че още от студент много мраза едни продължителни тежки лекции, които са изпълнени с адски много текст и накрая всички си тръгваме полузаспали от тях и се нуждаем от глътка кафе. Аз не съм тук в ролята не точно на лекар, а по-скоро на човек, който е информиран за заболяването, защото ние говорим за живота, говорим за здравето, говорим за най-красивата част от нашето общество, това са нашите жени, обаче се забравяме за диагнозата. Много е страшно, когато дойде пациента и чуе диагнозата, първото нещо, което задава той като въпрос и на мен като лекар е каква е причината. Днес ще поговорим за едно заболяване, което за щастие ние знаем каква е причината, но сега така я замитаме под килима, особено сега във времето, в което живеем, в което има толкова много COVID, така даже е сметена доста във ъгъла, бих казал. Ще поговорим за това как да намалим риска, как да се предпазим и как да продължим да живеем, защото ако ние нямаме това време да си обърнем вниманието, да намалим риска, да се предпазим, ние няма да продължим да живеем. Диагнозата е тежка, тя е малко грозна дори, но нека да почнем да говорим за нея. Карцинома на маточната шийка е едно много лошо заболяване. Значи като честота, то засяга една преобладаваща част от жените. Четвъртото по честота заболяване в света, като второто по честота във възрастта между 15 и 44 години. Гледам, че в залата е пълно повече с млади жени, така че би трябвало вече да се чувствате засегнати. Би трябвало да се чувствате засегнати, защото около 87% от вас вече са се срещнали с неговия причинител. Не бива се страхувате обаче, защото ако вие знаете какъв е причинителя, вие вероятно ще знаете и как да се предпазите от него. Говорим конкретно за рака на маточната шийка и неговият причинител, човешкия папиломен вирус. 97% от пробите на изследваните жени, които имат карцином на маточната шийка, имат този вирус. Представете си, това е почти 100%. Една малка част от тях, тези 3% вероятно не са диагностицирани поради проста причина, че не са били изследвани. Това е най-вероятната причина. Може и да са някакви други. Не забравяйте, първото послание, което трябва да чуете, когато чуете диагнозата карцином на маточната шийка или някой, който страда от това или има риск за карцином на маточната шийка, е човешки папиломен вирус. А ако ние знаем, че този вирус съществува, ако ние знаем, че този вирус се предава и всяка една от нас може да бъде засегната, ние ще знаем, че можем да се предпазим. Когато една жена чуе диагнозата рак, тя вече е закъсняла. Не закъснявайте. По-добре е чуете диагнозата, имате човешки папиломен вирус, колкото да чуете диагнозата рак. Защото ако вие първично чуете диагнозата здравейте, вие имате човешки папиломен вирус, това означава, че вие още имате време. А времето в случая е определящо, защото когато вие сте здрави, както казаха и предишните лектори, вие мислите за това къде отидете на почивка, какво си купите, червило, грим, лак, нова кола, професия и така нататък. Обаче, когато човек се разболее, първото нещо, което му идва на акъл е как да бъда здрав. Ако не можете да отделите време за вашето здраве, това означава, че вие не живеете. Има няколко типа профилактика на заболяването. Ще започна от най-ценната за нас. Това е вакцинирането. И сега тук всички ще кажат, ние вероятно тук всички сме вакцинирани, така че надявам се да няма хора, които да са против вакцините, но най-ефективната профилактика за рака на маточната шийка, това е вакцината. Вакцината, която се поставя още в началото на нашия живот и това е времето в възрастта между 10 и 13 годишна възраст. Говоря не само за жените, а говоря и за мъжете, защото заболяването засяга с еднаква частота и двата пола. Естествено, мъжете нямат шийка и не страдат от рак на маточната шийка, страдат от други там заболявания, но въпреки това и двата пола са еднакво засегнати. Ще ви кажа една статистика. В България частота на заболяването 28 на 100 хиляди заболели. В Европа частота на заболяването 14 на 100 хиляди заболели. В Австралия частота на заболяването 6,8 на 100 хиляди заболели. И причината за това Австралия да е на тези първи места е, че още през 98-99 година въвежда задължителното вакциниране първоначално на момичетата, а в последствие на момчетата, за да може те да бъдат предпазени. Така
Австралия е една от първите в света, които ще направят това заболяване рядко. Знаете ли какво е рядко заболяване? Това е заболяване, което попада в графата, което ние почти не се срещаме с него. В момента заболяването рак на мачната шийка в България е преобладаващо. Има адски много от него. И това, което трябва да знаете за рака на мачната шийка, е, че докато ние тук си говорим днес, имаме това прекрасно събитие, имаме възможността да присъстваме, да слушаме, да бъдем вдъхновени. Една жена днес е диагностицирана, а три са умрели от рак на мачната шийка. Което е много тъжно, защото ако тези жени бяха вакцинирани, ако тези жени знаеха за причинителя на рака на мачната шийка, те щяха да са тук сред нас, нямаше да мислят как да са здрави, а щяха да слушат тези лекции. Първичната профилактика е ясна. Ваксината. Какво да направим обаче, ако сме изтървали времето, в което ние да се вакцинираме? Има догонваща вакцинация, не забравяйте, до 25 години минимум можем да направим догонваща вакцинация. Ако обаче все пак не сме съгласни да се вакцинираме, това, което можем да направим, за да си гарантираме, че сме здрави, е да се изследваме за човешки папиломен вирус и веднъж минимум на 3 години да провеждаме така наречения съвременен метод на течно-базираната цитология, който позволява в него да се изследват и високорисковите типове на човешкия папиломен вирус. А ако ние правиме това веднъж минимум на 3, долу-горе между 3 и 5 години, ние сме сигурни, че може би след около 3, 4, 5 години всяка една от вас ще бъде тук и ще продължим да си говорим, да се смеем и ще мислиме за нещата от живота, а няма да мислиме как да сме здрави. И въпреки това, ако сте изтървали този момент и чуете пропуснали сте да се вакцинирате или сте против вакцинирането, пропуснали сте да си вземете, да отидете на профилактичен гинекологичен преглед, пропуснали сте да се диагностицирате за HPV и чуете диагнозата, не забравяйте, че отново не сте закъснели, защото медицината ви предлага много възможности. Снощи в моя кабинет в 10 часа вечерта беше една дама на 34 години, която за първи път се сблъска с тази диагноза и то може би в доста напреднал стадий. Дори да чуете тази диагноза, не се обезверявайте, защото вярата е това, което ще ви направи силни. Трябва да продължите напред, трябва да продължите да се лекувате, трябва да продължите да бъдете един екип с лекаря, който ще ви лекува, за да може в крайна сметка да постигнете пълно излекуване. Дори да чуете тази диагноза, винаги има алтернатива. Лошото е, че нашата страна, за съжаление, е на едно от последните места и по преживяемост, след като ние чуем тази диагноза. Но ако всяка една от вас бъде посланник на това, което чува тук, със сигурност процента, който в момента е около 55, ще се повиши до средният за Европа, който е около 63. Така че не забравяйте да намалите риска, за да намалите риска, да се предпазите и да продължите да живеете, трябва да бъдете информирани и трябва веднъж на 3 или 5 години да провеждате течно базирана цитология с високорискови типове на HPV. Това е посланието ни към всяка една от вас. Независимо къде ходите на гинеколог, независимо кой ви гледа, не е задължително. Дори всяка една от вас да ходи на всеки 2, 3, 4, 5, 6 месеца на профилактичен преглед. Виждали сме го много пъти това. Това не означава, че тя има гаранция за това, че няма да има това заболяване. Не трябва всяка една от вас да се чувства само тя лично засегната. Не трябва да забравяте, че ви имате сестри, ви имате майки, ви имате баби. Така че информирайте ги, за да може те да стигнат на време до диагнозата, за да може те да се предпазят и да може да не сте част от живота на този пациент. Защото как живее човек с едно онкологично заболяване, знае само човека и неговите близки. Дори лекарите не сме толкова информирани колко тежка е тази диагноза. Дори ние да я съобщаваме. Благодаря ви за вниманието.